С нас, с мен е Вики и аз ето ме мене, където аз се мърдам. Главата. А това е Вики. Кой ще удари? И ние си направихме къща. Ето я. Да, забравихме да почнем да снимаме. Офа! Ето си кажи там, какво ще да и го. И здравейте хора, аз съм Вики и тук с мен е Биби, това е нейният клип, дрън, и час да снимам, знаеш колко ми е. Аз ще го пратя, защо влязах в нейната стая, сега ще видите моята. Ето, вижте моята тъпа стаичка, какво видя. И сега... Аз ще да задам. Както и аз. Когато ми се изхъбих цялата камена, брат. Ма видях овца. Добре. Да, видях овца. Добре съм аз. Как си ти? Скриншот! Припът. Capture complete. Аре бе. Много високо дърво. Yes. И миналия клип много силен беше звукът от играта, за това ще го намаля. Миналия клип наистина беше много силен звука. Защо не сме сложили тук торча, не мога да разбера. Нямам си представа. Добре, имам 1 стак и 16 дърво. Преработено. Добре. Така. Естествено. Да. Забравих, че снимам. Как може? Аз имам къщата. Не исках да сложа торта. Вау, как лагова. Вау, как. Преработено. И хора, аз си смених скина. Мога да сложа и тик. Уоу. Имаш ли камък, бе? Не. Нямам. Наистина. Добре. Имам само малко. Пак сбърках стаите. Сега слагаме това тук и това така. Това... Да, наистина тук. Ето така. Добре, това няма да бъде така. Кой ми служи вълно? Аз? Ти служих да... Това как до нещо. Аре бе. Няма да спа. Спи. Не искам да спа. Спи. Няма. Добре. Ако искам ще спа. Боже. Рац. Тук правим така. Прац. И тук 26 айрон се опеко. Чакай, бе. Сега направим прац. Е така, 13 кол. Не? Да е 15. Имаш ли бялото дърво? Кое е бял? Ото не е бяло. Това? Кое? Това? Не. Аре бе.
Същото ли? Вики. Кой може да бъде освен мас? Ай, тук малко. Само. Да, кажете в коментарите с тиквата дали ви дразни, защото мен ма дразни. Не мога да виждам нищо. Това го виждам. Нищо да лягам. Виждам някои неща, но... Не, че не ги виждам, аз ги виждам, а просто ма дразни. И някакви очи и някакви зъби. Кажете в коментарите дали ви харесва с тиквата на главата. И да. Той че ще ми е за ценност. Айде бе. Айде бе. Какво че щех да правя? Аз вече си направих неща. Добре, сетих се. Добре, не съм се сетил. Сетих се. Отивам да правя мина. Какво ти е промина? Кой служи този торч тук? Аз. То не трябва да е тук, тук трябва да е. То ма е вярно. Не, тук. Не. What? Не. Да. Да. Какво? Сега ще се върнем, хора. И ето ни отново. Аре бе. Ето я мината, но пробих къщата. Затова ще започна мината от моята стая. Не, ще започна... Къде да започна? Няма, ето тук ще започна. Още колко... Още колко... Не ти ми. Да, и торчове нямам. Супер. Перфекто. Перфекто паране. Абе правя така, какво ги броя. 44 торча. Хора, не правя нищо и това върви само. Какво става? Биби, сегли си и ти приложение, защо забива? Изпитвам лаги. Какво го издал баба? Стана като къщичка. Е на вход на къща. Защо лагва, бе? Да, чупи само. Лагва, чупи само. Тази под моята къща. Направя някаква къща, бе. Ти, чакай се. Чакай да си. Тук ще купаем. Да се върни малко. Няма да се връщам, че ме мързи. Добре, аз вече те виждам. Ти си под моята стая. Аз под къща. И така, хора, удължаваме. Нещо стана, нещо колко ми. Пука ми. Добре, не ми пука. Какво беше това? Опа, извинете. Пещера. Зевълна. Пещера. Зевълна. Това е по-важно. Щупим се кирка. На мен ми трябва коз. Мисля, че и това ще легло в другия път. Браво. Виж колко е готино. Виж. Не е хубаво. Духай някъде. Не прави. Който е спрел. Знаеш, че се лъжи. Който е спрел да си направиш къща. Аре Аре бе. Аз стига педе. Аз вече ще спра да правя поредици с теб. Ей, да... Овца! Овца!
Вода! Вода! Мри, ма, мри. Мри. Аз мисля, че загубих. Не съм. Не знам къде се намери. Ето е, тук има... Хора! Лавка. Трябва да има диаманче. Направо ми дойде. Ще умре. Няма. Кажи ми, какво ще ми имам млеко, виж. За първи път да имам млеко. Верно, и за пръв път имаш легло, бе. Айрон. Айде. За сега... Леглото ми седи във въздух. За малко ще изляза. Бе, защо излезе, бе? Да вляза с хака да се телепортирам до теб. Опа. Няма да читвам, спокойно. И така, хора. Влизаме с хака на Майнкрафт. И имам само един лорал, защото ми се изтриха всички лоралди. Хайде бе. Как ти правиш така? Защо пищиш? Не знам, защото ме удуши. Иш! Боже. И хора, абонирайте се за Биби. За Биби ще се абонирате. Ще се абонирате. Няма. Аз ще напиша абонирайте се само за Биби, за мен не дейте. Аз ще кажа. Абонирайте се само за Вики, не за мене. Хайде бе, да спим. Тебе ли е леглото? Не. Кой човек па ще вземе леглото в минута? Не за какво ти? И без това на оня код с нощи, когато играхме. Нали тогава беше си взел? Не съм. Не бях. Телепортирах се до къщата си и спах. Зла. Диаманти. И мисля да излизам от пещерата и да свършим епизода. Защото стана много дълъг. И вижте какво намерих. Вода. Гъби. Благодаря. Мерси. Хайде, мерси. Аре, бе. Не мога бъгна гъб. Аз бъгнах гъбите, бе, човек. Замина ли сега през лавата? Помощ! Спри звук. Аз съм ги спрял. И айде, абонирайте за нас. Дайте лайк за клипа, абонирайте се. Да, колко път ще казвам, абонирайте за нас. И айде.